Ето какво да правиш, ако искаш кучето ти да е щастливо. Първо, разхождай го само когато иска. Кучето само дава сигнали кога е подходящо за разходка и кога не. На никой няма да му бъде приятно да се разхожда в най-голямата буря. Второ, бъди внимателен с прегръдките. Да, добре е да показваш любовта си към кучето, но силните прегръдки може да не са много приятни за него. За кучетата прегръщането не е нещо естествено и може да бъде смущаващо, когато някой е твърде близо до тях. Вместо това, може да оставиш кучето само да скъси дистанцията и когато се приближи да го погалиш по главата. Ако искаш да имаш послушно куче, последвай ме.